Здравейте, вие гледате Music Space TV, аз съм Деница Стефанова, до мен е Таня Паскова и сме се събрали за да си говорим за едно общо парче, което сега излезе видео към него. Твое с ISP. Да, то наскоро излезе, значи преди около ден-два. Обаче не участвам в видеото, за жал, защото имах ангажименти във Варна. Трябваше да снимам два клипа мои и не можах да участвам. Но нищо, пък на мое място участва Лили Иванова, Мис Силикон 2011, която така доста добре се справи. Е така доста пишна. Да. Как решихте да включите нея в видеото? Ами, доколкото знам, с ISP те са така дългогодишни приятели. Във видеото също Леди Би участва. А песента се казва Влюбен. Влюбен, да. Има ли лично послание в нея? Ами, от моя страна не, от страната на ISP не знам. Той може би е вечно влюбен, доколкото знам. Песента е много хубава, мен ми харесва. Той ми предложи да правим заедно дует. И на мен специално, аз когато си правя дуетните песни, винаги така, нали, предпочитам да чуя първо музиката, нали, като всеки нормален човек, нали, защото може да не ми хареса. И оттам после си измисляме темата и така. А въпреки любовната тема на песента, от клипа лъха много повече еротика, отколкото романтика. Какво мислиш за това? Ами, в днешно време романтиката е забравена. А кое ти е най-забавно в процеса на работа, примерно точно като правиш такива фичеринги с други изпълнители? Ами, когато правя такива, значи там съм малко по... Нали, държа се малко по-така... Нали, когато само мои песни, отивам на снимки на клипове, така като веселба го приемам, нали, един вид. Но докато е, нали, фючеринг, нали, с някой, малко по-така, държа се по-нормално. Как се работи с ISP, защото с рапорите, как се работи? Ами, ISP, той е много, между другото, е много земен човек, много е така готин, приятел ми е и... За бъдеще мисля да направим още песни.